Здравейте, приятели, купих си лабубо. Сега ще го отваряме тук в Скарасен и ще го отваряме тук. Сега чакам приятели ми да дойде, с който сме излезнали. Той ще взима ядене, а аз ще отварям лабубо пред вас. Така, сега ще ви покажа какво искам да ми се падне. Искам да ми се падне червеното, зеленото, синьото, лилавото, това и мистериозното. Общо взето искам всички без това, синьото и без това и синьото и това. Нека да видим какво ще ми се падне. Дала съм 25 лева за това лабубо и по-скоро 12 евро и нещо, но накратко 25 лева. И да. Добре, давай хора, отварям го. Добре, вече дойде и той. Ето го. Нищо камерата не се вижда. Чакайте сега да видим тактиката. Сега, че го отваряш, после се обръщаш назад и отваряш пакетчета. Аз първо ще видя какво ти се падна. Ще го покажа на камерата и след това ще кажа ти да го взиш. Чули? Да, всички го правят така това. Не мога да го споря. Чакайте. Ето. Долу, отворих го. Ето го. Добре, сега се обръщай назад. Чакай да го отворя и ти го дам. Трябва да се обърнеш така и да го отвориш. Как така ли? Чакай, дай аз да го отворя. Чакай. Така. Да. Готово, чакай сега, дай да го покажи на камерата. Да, знам. Ето вижте, отдръпни са не. Е така. Ето вижте. Давай. 2, 1. Ето, че той да се го, за да можеш да го закачиш на чантата. Не е много яко. Хора, обичкам ви, чао.